Старши треньорът на Берое Александър Димитров ще получи своя лиценз ПРО през октомври и за това за участието на старозагорци в Лига Европа, като първи наставник ще бъде записан Ивайло Йорданов. Надяваме се утре да се представим достойно, да защитим емблемата на ПФК Берое с един наистина достоен матч от нашия отбор. Ние влизаме в третата седмица на подготовката, което е наистина е много малко, за да се подготви един отбор за първия турниран матч. За съжаление, това са реалностите. Това е истината, която всички хора трябва да знаят, че отбора на Берое наистина с тези нови играчи, с целият треньорски щаб, който също е нов, наистина му трябва време, за да се подготви, за да донесе това, което искаме всички ние. От треньорския щаб на Берое заявиха, че получилият травма по време на последните тренировки Венцислав Василев ще бъде в групата за мача. Старши треньорът на Радник Биелина Славко Петрович сподели, че Берое е фаворит за двубоя. Берое са силен отбор, сериозен отбор, не са случайно станали трети българско първенство и очаква един хубав матч. Очаква се босненският тим да бъде подкрепен от 20-ти на привърженика.